Браво! Ей. Браво, машинка. Супер си. Усилия за усмивка отново. Браво. Благодаря много, ма натискате момче отзаде. Браво! Натискай яко, ама и ти не му се даваш. Имаш пред Давай. нас. Още 20 км има. Браво! Здравейте! Супер си. На къде? Благодаря. Стоянката на по-време. Това му е от коня. Да. Хайде, успех. Успех! Ей, супер сте. Браво! Ей, там край. Ето тук край борчето. Браво! Хайде! Здравейте! Супер! Браво! Браво! Хайде, успех! Успех! Браво! Хайде, успех! Надолу, надолу! Браво! Хайде, успех! Браво! Здравейте! Охо, Антон! Браво! Давай надолу! Браво! Хайде, успех! Успех! Браво! Браво! Успех! Браво! Благодаря! Хайде, успех! Благодаря! Здравейте! Успех! Тук надолу, край борчето надолу. Браво! Хайде, успех! Браво! Успех! Тук, надолу. Да. Браво! Здравейте! Хайде, успех! Браво! Здравейте! Браво! Тук надолу, край борчето. Хайде, успех! Браво! Здравейте! Тук надолу, надолу. Хайде! Браво, бе, машина! Ей, железен си! Давай, мачкай! Браво! Надолу. Браво! Здравейте! Здравейте! Тук надолу. Да.
Аз се живея в Момчилци. Ха, супер. Браво. Още малко. Още малко не остана. Браво. Супер сте. Здравейте. Успех на всички. Браво. Супер сте. Браво. Благодаря. Супер сте. Тук надолу. Thank you. Здравейте. Успех. Браво. Здравейте. Успех. Тук надолу край борчето. Тук надолу Да. сино. Добре. Здравейте. Хайде успех. Браво. Хайде успех. Хайде. Браво, Миленка. Супер сте, браво. Хайде. Успех. Не остана. Браво. Здравейте. Хайде. Супер. Супер сте. Къде са? Тук надолу. Надолу край борчето. Браво. Супер. Хайде успех. Благодарим. Тук надолу, надолу. Надолу. Пускаме се нагоре. Супер сте. Браво. Браво на вас. Още малко не остана. Браво. Браво. Голяма жега.